Някои хора съобщават за нещо повече от мистериозни светлини над житните кръгове. Те са виждали летящи обекти. Стивън Александър е фотограф на житни кръгове, който снимал една прочута композиция на това място през 90-та година. Намираме се в сърцето на английската провинция. Тук се случва всичко. Това е най-високата точка в Уилтшир. Мястото е подходящо за панорамни снимки. Оригинален видеоматериал. Отново сме при позната конфигурация. Беше около 4:30 следобед и изведнъж забелязах нещо блестящо с периферното си зрение. Не бях сигурен какво е. Беше наистина странно. Сякаш имаше нещо чуждо в пейзажа. Нещо особено. Зачудих се, какво по дяволите е това? Какво е това? Опитахме се да си го обясним, вместо да правим прибързани заключения. Птица е. Птица ли? Беше съвсем ясно, че обектът е необичаен. Камерата работеше нормално, но щом го видяхме, образът позеленя. Реших, че обектът оказва такъв ефект. Не се носеше по посока на вятъра, движеше се целенасочено. Решаваше на къде да поеме. Бързо е. Движи се много бързо. Видяхме как обектът прелетя на шофьора на един трактор. Тракторът спря. Казах си, ето, със сигурност го е видял, но той не излезе от кабината. Остана в трактора и продължи напред.